неговите представи вие сте аморална жена, която има любовник, дори няколко, и децата стават свидетел на вашето аморално поведение. Чакайте малко. Любовник... Ма нещо ви светнаха очите, като заговорихте за любовници. Значи любовник може да се нарече и така наречения музет. Ли там Шури. Бащата на децата ви. Да, и той защото нямате брак с него. Да, и той ми е любовник. Кого визирате под любовници? Еми, да си каже тя какво визирам. С един циганин, който доде си от Англия, и тя бие дуспата на Шурия на Петъра и си тръгне с него и си ходи по почивки и такова, и децата пак ги фърли при баща им. Това казвам. Тоест с вашето поведение вие излагате децата на риск. Така ли е? В цялото село Гюлево да попитате за Иванка Богданова, всеки си каза каква е била от момиче и сега. Каква е, върти опашка? Да, точно така. Ходите ли по мъже, госпожо Богданова? Не ходя по мъже. Значи аз имам двама мъже. Мъжа на бащата ми и любовника, който е в така наречена, както той твърди, в Англия. Значи в момента, в който съм с любовника, така наречения, защото ние не поддържаме вече връзка, откакто мъжа ми се е прибрал, значи в момента, в който съм била с него, не съм била с мъжа ми. А бащата на децата знае ли за любовника? Да, знае. Значи ние сме били разделени... Двамата мъже в какви отношения са? Ма те не се познават. Стана ясно, че не сте алкохоличка, но каква домакиня сте? Знаете ли защо ви питам? Виждам, че тук не е метено много от отдавна. Ама много от вчера отдавна. не е метено. Наистина ли от вчера? Да, от И я да ви покажа какво ще събера. Вижте, дръпнете се. Гледай. Вижте какво ще събера само тук за кратко време. Ами да, от вчера не е метено.